За да използвате инструмента лупа от менюто с инструменти, изберете средства, а след това лупа. Появилата се лупа може да се мести по работната област, за да се увеличи показаното на екрана. Увеличението и намалението на изображението в избраната област става като се изберат бутоните със съответните знаци плюс и минус. Областта за увеличение може да се коригира, като се избере първия бутон от нейните инструменти. С провлачване с мишката на някои от ръбовете на лупата може да се разшири или свие областта за увеличаване. При заключване на лупата увеличеното изображение от лупата остава неподвижно, дори когато тя се мести. За затваряне на инструмента се избира хикса.